Тази ще извада. И тук слагам. Така че почти имаме два корпуса пълни с пило. Пълни. Ето. А онази с меч ще сложа трети корпус. Ето 40, то си е прекъснал записа. Ето тази я слагам също тук, горе. Ханеманова решетка и на третия корпус. На третия корпус почвам да реда с тези с мед. Ето. Нямаме 100 тук. Трябва да разширя малко питите. Работите бавно, за да не сърдите пчелите. Записа най-вероятно е прекъснал. Но ако не е прекъснал, ще се качат и тия минути. Ето сега тук ще сложа тази с пилото. Ето е. Виждате. Виждате колко много време отнема един кошер да се оправи. Защото работя бавно, аз не бързам. А тези, които бързат, убиват много пчели. По принцип. Ето тук сега ще сложа ханеманова решетка и втори корпус, на който почвам да редя питите, които са с мед. Ето. Ето като тази. Пълна с мед и аз ще я сложа най-горе. И така тези, които са пълват с мед, ще ги слагам горе над ханемановата решетка. Ето един търти. Така. Един вид последния етаж е като склад се ползва. Аз така го ползвам. Да. Като склад за мед. Това го показвам за по-младите пчелари. А тези, които ме обвиняват, че не разбирам,
ще им кажа да си покажат те кошера, да видим колко мед имат те. Да видите тук, нали виждате, почти всичко е пълно с мед. Без да се храни, без нищо. Така че не дейте да философствате много. Това за философите казвам. Тези, които философства да направят те собствен клип, да видя аз как работя. Ето, слагам тука. И слагам трети корпус, в който вече ще реда питите с мед. Леко да не ги стрескате, защото аз ги стреснах сега като ударих тук. Но, както виждате, ето сега бързам заради записа. И... и ето тук сега слагам тази пита с мед, пълната с акация. Ето. Слагаме вече тук да е да се оформят като склад с пълни пити с мед. И когато имам време, ще ги... ето. Тук тази пита ще опре и за това трябва да сложа от тези дъщици тук. Аз затова съм ги направил, защото иначе опират. Едните пити са малко по-големи от другите. От самия кошер и опират. И аз така ги изравнявам. Да не убиват пчелите. Иначе те иначе стават, но иначе убиват пчели. Ето. Така. И вече тук слагате питата с мед. И така почваме на третия етаж да редиме питите с мед. Ето. Тя отида да си донеса центрофугата, защото тия дни може и да вада мед. Както е тръгнал. Да. И това беше от мен. Благодаря за вниманието, господа.